Наистина ние се чувстваме неправилно оценени от държавата. Факт е, че текущото състояние и финансово, и нещата свързани с студентите са резултат от натрупвани грешки, бих казал, през последните 20 години. През тези години неуправляемо растеше броят на местата, където се изучава икономика. Само за сравнение, през 90-та година те бяха 3, сега са 33. На 33 места в България може да се изучава икономика или администрация управление, което е нерационално на фона на реалните потребности на икономиката. Значи няма как едно училище да функционира с 4 пъти по-малко студенти. Това е проблем финансов, това е проблем с използване на базата. Ние имаме акредитация за 11 000 студенти. Имаме материална база, общежития, лаборатории, аудитории, преподавателски състав, служители. И тези хора трябва да бъдат запазени, защото ние не сме организация, която днеска може да освободи половината и след 6 месеца или след година да наемеме още толкова хора. Специалисти се създават бавно и ако искаме ние да сме качествено висше училище, предлагащо качествено образование, трябва да поддържаме и качествен преподавателски състав с различна квалификация. Ние не можем да предлагаме две или три специалности. Ние трябва да се опитваме да предлагаме това, което другите не могат. И ние го правим. Имаме специалности, които са уникални за страната, като застраховане, като митническо агентиране, валутен и митнически контрол. Това са неща, които не може всеки да поддържа, защото означава да поддържате хора с доста специфична компетентност. Така че аз съм силно притеснен заради това, че поради свитото за момента финансиране, ние ще бъдем принудени или да освобождаваме хора. Само отваряме на скоба. До момента сме освободили повече от 100 човека за последните 3 години и в рамките на програмата за оздравяване ние сме намалили персонала с 20%. Значи вече сме на не санитарния, а подсанитарния минимум. И ако нямаме финансов ресурс, трябва или да продължим да го правим, или да правим другото, което аз също не искам, да режем от всеки по-малко, т.е. да не изплащаме възнагражденията в пълен размер. В края на краищата хората работят. Трябва да признаем, че колегите са силно демотивирани, да не отваряме и скобата, че част от тях са вече и така леко радикализирани. И имат желание за по-масово изразяване на несъгласие, за протести, за жилетки, за черни флагове. И ние сме изправени до стената. Каквото можем да направим, сме го направили. Алармирали сме и Министерството, и министър-председателя, и Народното събрание. Практически който има отношение към проблема е алармиран. За момента само министър на образованието и науката така изразил позиция, гласна за подкрепа. Аз съм убеден, че ще дойде един момент, в който колегите сами ще се организират. Значи, ние сме показали 2015 година, че когато има проблем, не се страхуваме да поемеме медийните щети и да излезем да се бориме за правда. Направихме го тогава, когато трябваше да прекратим едни неакадемични практики с всичките рискове. Ще го направят колегите и сега, но някак си не смятам, че това е нормалният начин за работа, защото държавата няма проблем с нас. Ние си вършим работата, осигуряваме качествено образование и най-нормалното е да бъдем подпомогнати.